Здравейте на всички, ние сме Flyblockers и пак снимаме на Майнкрафт. Сега ще почупим малко дървета и после ще отидем на друг офстор. Защото тук почти няма храна. В миналия епизод дори че намерихме храна. Един зайк. Един зайк. И намерихме още едно животно. Да, и овца де. Забравих. Да, някои мислят, че овците на Майнкрафт дават само вълна. Не знам. Дават и месо. Някои май не знаят. Но дават и месо. Що влизам тук? Преди да се преместим, ще направя малко по-големичка къщичката. И по-добре веднага да се преместваме. Че едва намираме храна. Купим често. Вземем устата. Ето. И ще покрафтим тейбъла. И там има трябва да проверим и за скелети също. И къде чесъл? Чакайте, че тук малко не стане нещо. Ето. Там някак все едно е в морето, но не е в морето. Ми тръгваме. Ето го. Не знам, но е така се вижда по. И е така можем бързо с контрол. Преди можело е. Сега значи не може. Мико, ето един остров, тук има храна май. Дано да има, иначе ще се връщам. Иначе отивам без причина. Дано отивам да си вилам. Въглища! О, найс! Ще си направям. В миналия епизод казах, че от въглища се правят и факли. О, това ще ни е новия дом. И няма да се местим никога от тук. Има един крипър, но той няма да ни е проблем. Хора, някой май виждат, че са доста крави. Тук. Добре, че си намерихме този як остров. Мисля ли този епизод да бъде по-дълъг от предишния? Не знам. Има крипъри. Хора, да убием едно животно. Че нямаме. Чакай, мечо. Вратичката, тъй. И ламе тука, прашчо! Месо! От два хита ги убивам. Колко бързо ги убивам тея XP. Къде се взе това XP? Това е от миналия ми път. Но бързо трябва да се построим някаква къщичка. Тук някъде. Бързо. Някаква малко. И бързо. Хора. И врата. Бързо. Къде сложих аз, бе? Ето набързо ще строим тази къща.
сега строим. То бързо. Бързо. Ура! Не знам дали ще е дълъг този епизод. Имаме ли още? Как? Хора, това ще бъде. Първо трябва да натомато. Имам си някаква набързо правена къща. Не е много хубава, ама все пак става за нещо. Първо трябва да идем. Не знам, но не се храним много бързо, защото е суровно. Но, сетих се. Да. Чакай. Имаме си факли. И това е перфектно. И още едно. Не знам, но стата му. Еми хора, нещо, не знам какво ще правим тук. Но по-добре, за да не ви е скучно, това ще бъде всичко за този епизод. И няма да се местим от този остров. И дано ви е харесал. Цъкнете лайк, ако ви е харесал. Ако искате да гледате още наши клипове на Майнкрафт и на още други игри, не забравяйте да се абонирате към канала ни. Чао, чао на всички!